Първият, който напусна страната, беше моя брат Димитър, който след като видя на къде вървят нещата, отиде при майка си, майка му, първата съпруга на баща ми, живееше в Париж. За мен определени неща са като в филмов кадър. Някакъв филм, не някаква снимка, която остава в паметта ми, защото все пак аз тогава съм бил 3-4 годишен. Просто. Макар че някои хора, в това число и майка ми, как може да ги запомниш? Да, запомня ги просто поради тяхната неприсъщност, нямаше как да се случи. Значи, какво се случва? Вкъщи в май 47 година, до това време не е имало някакви преследвания, политически и така нататък. Идва брат ми и казва, звъни, заминавам, няма да се върна. Заминава. След около 10-15 дена се звъни на вратата и идва адвоката Вампирски. Името му не е непознато, това е съпруга на госпожа Дъскалова, по-късния министър на правосъдието, което е дъщеря на Райко Дъскалов. Вампирски идва вкъщи, аз тогава сме живели, не живеехме тук, живеехме на булевард Левски, до английското посолство. И каза, Благое, помогни ми, молите се, както на Никола Петков, защото Никола Петков в момента вече е задържан, това е 47 година, юни, някъде, май-юни 47 година. Вампирски идва и каза, Благое, молите се, помогни ми, аз напускам страната. Той му предоставя някакъв чек за Швейцария и така нататък. И на границата, която се осъществява граничната контрола, завещава от съветски войски, бива заловен, от кого никой не ми е казал. И той изпява откъде е взел парите, кой му е дал канала за границата и така нататък. И една сутрин, не мога да кажа на коя дата и какво, но аз си спомням за това, че дойдоха в 4 сутринта и ми изхвърлиха от кревата, защото започна обиск в къщи. Това е 47 година, някъде юни беше. От този момент нататък нещата се развиха вече коренно различно и нещата бяха по съвсем друг начин. Значи баща ми не можеше да бъде въведен за някаква политическа дейност, която да е в ущърб на която и да е партия, заради това, защото е кадрови офицер. Но имаше един момент, в който, понеже той е поддържал със средства, това не е никаква тайна, опозицията и респективно Никола Петков, зеленото знаме и така нататък, баща ми изчезна от юни 47 година до края на декември 47 година. Никой не знаеше къде се намира. Държавна сигурност, това е много широко понятие. Аз съм седял самия, аз лично съм седял на малките, на улица Малко Търново, на стълбичките. Там беше, там е била държавна сигурност следствена. Майка ми е била вътре, аз съм на входа седял, валеше дъжд, затова сигурно да имам. 47 година, когато тази Света Дъскалова, тя даже майче, може би е била бремена или поне така ми изглеждал, ме държеше за ръка, чакаше фактически и тя в общия порядък да дойде. Нищо не мога да кажа в това време от този момент нататък, докато не дойде началото на февруари 48 година. Февруари 48 година аз и сестра ми, която беше на почти 2 години, заедно с майка ми и с нейната майка, каза, че отиваме да видим баща ми в концлагера в Куциан. Ти разбираш, че на 3 години и половина едва ли им представя какво значи Куциан и лагер и така нататък, но отидахме аз, как така, почти 2 годишната ми сестра, майка ми и баба. Чакали сме, беше студено, февруари, студено, неприятно и така нататък. Но никой не ти казва нищо, защото ние седем там, където е входа на лагера. И само към 5:30-6 се прибираше една тълпа от лагерници, които под конвой бяха докарани в лагера. Никой не ти казва нищо, виждат, че е го. Само някакъв човек казва на майка ми, аз не съм да го. Госпожо Петрова, Благой не е тука. И тя, разправяйки се през тази през оградата. Едва ли не и пред звухрана и така. Той е в момента в болницата на
на лагера, казва някой в тълпата. Значи това е към 5:30, 6 вечерта, тъмно вече. И оттам тръгваме, тя ме води за ръка и сестра ме носи на ръце и отиваме. Там, където е болницата на лагера, това е една 4-етажна сграда в един край, някъде, не знам къде. И няма да забравя, защото аз седа така до майка ми, трябва да видя баща си. И в един момент тя ми вика: Рачо, ей, там на четвъртия етаж, сянката, виждаш ли, това е баща ти. Така видях баща си. Толкова разбрах, толкова виждам, толкова знам. Излиза, то стана 8 часа и 15 горе-долу, докато казвам пример като време, никой не е такова, но отиваме и разбира се на Перник, на гарата, тогава вървеше 2 влака на ден. Влака е заминал. Какво ще правим сега? Аз, сестра ми на 2 години, заедно с баба и с майка ми, ни предвещава една нощ на пейката в гарата. Това ми е останало и до този момент в главата, защото в един момент това, че българите сме много свестни хора, това е директен пример. Идвин идва, помня го, защото ходи с червена шапка, т.е. този, който е диспетчер на гарата, ходи с червена шапка и аз чувам как казва той на майка ми и на баба: госпожо, влак ще дойде утре сутринта в 6:30. Жена ми е приготвила топло легло, за да легнат децата, и вечера. Аз ще ви заведа и утре сутринта, преди да дойде влака, ще ви събуда да ви доведа да си вземете влака. На някой мога му се чуе смешно да се види. Топлият чершав и пържените яйца от тогава остават в памета ти. Разплака се. След всичко, което беше. В един момент... Толкова силен спомен на 3 години и половина, 4. Ами като стоя при минус градус пред лагера, като си видял бащата е там, и изведнъж идва един в Перник. Перник сега е 30 км от София, той не е по-далеч стана и тогава. Нали? Така бяха нещата. Но понеже някои хора говорят, че знаеш ли, това между другото така поради това, че политическата сцена няма такива неща, господа. Това е съвсем, съвсем директен характер на болшевизма. Нищо друго няма в тази именно ситуация и в цялата тази история. Защото след като се върнахме от Перник, може би 2 месеца бяха минали, през април 1948 година, изведнъж точно тук в тази стая видях баща ми, който е освободен от лагера, който не си виждал една година почти и реално радостен, че сега нали, всички сме заедно. Да, да, това е някъде към 10:30 сутринта. В 1:30 след обяд на вратата се звъни 2 души милиционери в униформа и дойдоха и носят заповед. Министър на вътрешните работи, мисля, че беше Антон Югов, в срок от 24 часа да напуснете град София и ще бъдете принудително въдворени една милост в нашия бивш чифлик Белово, където вие живеете, като баща ми всяка седмица ще се подписва в общината, че сме там. Какво стана с тази къща, когато вас ви въдвориха в Белово? Ами... Диктатурата на пролетарията се прояви и във всяка стая на тая къща имаше по едно семейство от партизани или записали се като партизани. Като по коридорите, като ти добре познаваш все пак, са достатъчно дълги, имаше 2-3 простора, където се простираше цялото пране.
В къща имаше парно отопление, само че то трябва някакси да бъде захранено и да има въглища и така нататък. Това беше невъзможно. За щастие, дядо ми е помислил, още тогава тук има комини, няма как да печка може да сложиш. Електрическа печка няма къде, защото тогава нямаше такова напрежение. И тази именно действително се съпроводеше от там, където са кухните, където е слугинска стая и така нататък. Всеки един си беше вземен на къше и си беше пренесъл по 1,5-2 тона въглища. Които вътре в стаята. В кухнята там, да. В това. И заградени с възможните прегради и напръскано с вар, за да се вижда кой кога краде от съседа си. Дали е така, не мога да кажа, но въглищата за това съм ги виждал. Като пристигнах в Белово, живеехме не в вилите в Белово, а живеехме в стария турски пашов конак. Това в началото изглеждаше даже малко като идилия, защото си аз от София извън се оказвам на едно ливада, поле и така нататък. Там имаше огромни винарски изби. В един момент го свиждаш в действителното ти, но аз какво политически мога да разбирам от това нещо? Аз разбирам само от отношението на хората, които имат към тебе. То се изрази на малко по-късен етап, когато тръгнах на училище. С мен се играеха на стражария паши, само че аз бях фашист, а те са партизани. Децата на... Партизаните са партизани, а ти си фашист. Да, те дали са партизани е друг въпрос, но така са ги научили. Децата не са се събуди с мисълта, че са партизани. Децата ме замерха с камъни, просто защото това е част от борбата с партизаните, на партизаните с фашистите. Ние бяхме изселени до 54-та година. Защо именно тогава? Защото през март 53-та година почина Сталин. 9 септември променя много съдби. Но смяташ ли, че тази дата е прочетена вече, достатъчно добре и оценена? Ти познаваш историята на твоето семейство, познава времето преди 9 септември, целият период на социализма и прехода след това. Аз бих желал България да получи две извинения. Едното трябваше и трябва да бъде от правителството на Великобритания, в случая Чърчил. За твоя информация трябва да кажа, че Чърчил през август 45-та година, след Потсдамските разговори, е разбрал каква дебутия се е случила в Европа и колко подаръци и какъв бонус е получил Сталин на картата с желаната България. Никога не съм чул някой да е казал, абе българи, ние ви жертвахме, за на нас да ни е спокойно. И другото, което е, някой знае, че България през цялото време, от деня на освобождението, престоя на руските войски в България е струвал 2 милиона златни гроша. 2 милиона и 560 хиляди златни гроша. Това е задължителната лепта, която българската държава е плащала на руската освободителна или окупационна, както искаш, армия. 600 хиляди златни гроша струва заплатата на княз Дондуков Корсаков за една година. Но много хора днес казват, социализма не беше лош. Имаше много това, бедни хора. Не знам с какво го сравняват. Разви се индустрията. Добре, защо смятат, че социализма на България е по-добър от, примерно, пазарната економика на Австрия? Аз не се сравнявам с Германия или Франция. Защото казват, че до 1944 година има много бедни хора в България. След това тези хора получават работа с индустриализацията. Получават това са пълни глупости, защото първо нещо, което е, България за периода 1934-1939 година е била на върха на европейската икономическа резултатност изобщо. Тогава се говори за златен лев и така нататък. Това може да е така, но моят дядо ми е разказвал колко много са се мъчили да сеят, да вършеят. Всичко се изкарвали с това, че са се мъчили да сеят и да вършеят. И накрая бирника идвал и е събирал. Едновременно с това обаче трябва да кажа, че това са приказки, които са удобни на някои хора. Но аз мога да кажа какво значеше примерно 400 декара лозя и градини в Белово и как работеха хората, които фактически след това, години по-късно, в 52-ра година, аз нямаше какво да ям изобщо.
Баща ми не можеше да работи заради това, защото практически той е от хората на противника. Той даже не можеше да има да бъде нощен пазач. Майка ми работеше плетиво, вкъщи плетеше жилетки, бузи и така надес, които се издържаше, всички издържаха. Защо така се развиха нещата? Ами да, няма как да се развие Надя. Първото нещо, което е, някои хора забравят, че за времето от 47 до 52 година цялата икономика на България е отчуждена. Кой управлява? Кой от хората, които умеят и знаят за какво става въпрос, управляваше тази икономика? Не е Антон Югов. Не е Вълко Червенков, не е Руси Христозов и така нататък. Такива могат да изброя достатъчно много. Защо хората говорят за неща, в които аз разбирам, ако някой каже, виж какво, тези успяха да станат с такиви гуши, но ние бяхме бедни. Това не е така.